По нетрадиционен и атрактивен начин, професионалната гимназия по туризъм представи всички специалности, които предлага на кандидат-гимназистите. Тъй като в училището тече основен ремонт, ните на отворените врати бяха преместени пред зала Дружба. Няма къде да посрещнем, да покажем нашата база, учебни ресторанти. Така че ние решихме да бъдем открито тази година и затова е Ден на професиите. Седмокласниците могат да разгледат всеки един кът. Всяка една професия представя, показва демонстрация, показват учениците какво могат да правят, какви умения ще придобият. Седмокласници от различни училища в Хасково се запознаха с професиите хотелиер, ресторантьор, технолог, хранително-вкусовата промишленост, съдебен служител и рекламна графика. Те имаха възможности да чуят мнение на учащите в гимназията. Ние сме с едно голямо семейство, занимаваме се с много различни неща. От нашата професия специално печат, 3D принтинг, отпечатване на постери, на плакати. Много ме е на сърце това училище, много си го харесвам. Гости на събитието бяха представители на Регионалното управление на образованието, учители, директори и партньори на гимназията. Присъства още кмета на Хасково Станислав Дечев, както и председателите на районния съд Пламен Георгиев и на окръжния съд Миглена Тянкова. Не, дядко, аз съм и на откриването на учебните години на 15 септември, тъй като се водя като патрон на паралелката съдебна администрация, която се представя днес тук пред вас. За откриването на тази паралелка водихме доста дълга битка. Такъв тип инициативи, които се възприемат много добре не само от учениците, а от тяхните родители. Въпреки че винаги съм казвал, родителя е единствения липсващ в този тип инициативи, в които може да се види как най-добре детето избира къде да се реализира и подкрепени от родителите си може да стане. Затова с радост приветствам дни като днешния. На финала всички ученици можеха да посетят шатрите и да се почерпят с вкусни специалитети, приготвени от възпитаниците на гимназията по туризъм.